Здравейте! Радвам се, че отново мога да се включа и то не е откъде да е, а от морето. Есента ни предостави още прекрасни, слънчеви, топли дни и както знаете, аз обожавам морето поради самия факт, че съм родена много, много близо до него и винаги се възползвам да усещам присъствието му, да го търся, защото ми носи вдъхновение, тук улавям истинската възможност за простор, истинската възможност за неограничено развитие вътре в нас, простора вътре в нас. Днес се включвам, защото искам да ви разкажа нещичко, по което разсъждавам, мисля от доста години. Някои от нещата съм ви ги споделяла, но сега искам да ви разкажа начина, по който ги обвързах и докъде ме отведаха те. Занимавайки се с йога, аз откривам всеки път, след всяка практика, огромното количество спокойствие, огромното количество покой, който тя ми носи. Това невероятно обръщане навътре в теб, усещането за това, което е истински стойностно, което е важно, което е нужно да запазим в живота си и в същото време това, което е непотребно, което ни смущава, което ни спъва, пък да е необходимостта да го отстраним, да напусне живота ни. Всяка практика по йога след това ми носи изключително високи вибрации, от които вземам най-добрите решения в каква посока искам да продължа. Погрижила съм се и за това хората, с които общувам, хората, с които живея, с които прекарвам времето си, да бъдат хора, които са дори да не се занимават с това, което аз се занимавам, да са хора, които носят хубава енергия и се грижат за това техните лични вибрации също да са високи. Тоест всичко това, което в годините ми е било потребно, аз съм си го осигурила в живота, така че да поддържам емоциите си балансирани, ума си спокоен и тялото си жизнено. Трите елемента, които са изключително важни, за да може човек да сътворява живота си. Има обаче един последващ ефект, който ми прави впечатление и който хората, с които общувам, с които практикувам, го споделят, и то е: влизаш на практика. Аз ще говоря за йога, вероятно някои от вас имат друг вид практика, с които постигат тази комуникация със себе си и вътрешна висока енергия, висока вибрация. Както и да е, практиката, която сте избрали, ви осигурява покой, осигурява ви висока енергия, но бързо след това, голяма част от хората казват, че бързо след това се връщат в първоначалното си състояние, такова каквото е било преди това. Онова, което мога да ви кажа, до което съм стигнала като извод, е, че това се случва, защото, връщайки се в ежедневието, ние, хората, продължаваме да живеем по стария си начин. И въпреки, че сме осъзнали необходимостта от промяна, осъзнали сме кое е добро за нас и кое се нуждае от отстраняване, като че ли отлагаме и нямаме смелостта, нямаме силата вътре в себе си да го направим. А това е ключовия момент, за да осъществим онова, което всъщност е необходимо, за да може ние да продължим да се развиваме. И така стигнах до това, че в повечето случаи основният саботьор, онзи, който ни припъва, това е ума. Като човек, който е образован, който винаги се е старал да знае, да бъде добър ученик, аз съм използвала изключително интензивно ума си, продължавам да го правя. Но истината е, че ние използваме ума си по-скоро за рутинни действия и за възпроизвеждане, повторяемост на нещо, което научаваме или нещо, което вече знаем, и го правим автоматично.
А всъщност ума има много по-голям потенциал. И ума всъщност е онова, което може да ни помогне ние да подобрим живота си. И той трябва да бъде много важен елемент в грижата и в създаването на нашия живот, на нас самите. Ума има нужда от спокойствие, както вече говорихме последните две видеа, от фокус, но също така ума има нуждата и от това да бъде опознат не само в онази съзнателна част, а и в онази, която е несъзнателната част, която е много по-голямата, много по-силната, много по-мощната, онази, която е истинският творец вътре в ума. Ето защо създадах една практика, моя авторска програма, в която съм съчетала всички онези мои знания, които съм придобивала, които съм прилагала за себе си, за да създам една поредица от 4 практики, в които обединявам знанията си от йога, знанията си от сила на мисълта, знанията си свързани с медитация, релаксация, визуализация, както и различни сакрални фигури, с чиято помощ се стремим и успяваме да създадем едно много специално ментално поле вътре в нас, така че да променим нагласите вътре в себе си, да премахнем ограниченията вътре в себе си и да погледнем по един нов начин на конкретни теми, вземайки решения първоначално вътре в нас, в света вътре в нас, а след това и реализирайки ги навън в света около нас. Към момента каня основно хората, които живеят в Бургас, на тази програма, която ще стартира още тази сряда на 27 точно така септември от 18:30 часа. Ще сложа линк за повече информация относно детайли по програмата, относно цената. За мястото на провеждане ще ви моля да ми пишете съобщения или пък на имейла, който е обявен в сайта, за да ви споделя това местенце, къде се намира. Ще се радвам за всички онези бургазлии, които намерят време да се включим към това, което съм създала и заедно да трансформираме мислите, себе си и живота, който имаме. За онези от вас, които не са от Бургас, скоро ще има възможност също да ползвате програмата, за което допълнително ще ви информирам. За мен ще бъде удоволствие да ви споделя всичко това, което съм открила, което прилагам в ежедневието си и от което извличам единствено и само ползи в процеса на развитие и трансформация. До скоро! Сега само за мъничко ще ви покажа и прекрасното ми море. Прегръщам ви!